Айде. Айде. Най-богато место в Монтана. Сипай. Още му. Това е стик. Техники за работа с Бигфут. Начало сипа материал и трябва да се хубаво измие, защото, както виждате, почвата е много силно глинеста, земята, калта пречи. Така, миенето става с тия движения, въртеливите настрани, изсипва се калната вода и пак. Като легена се държи хоризонтално. Така. Трябва малко търпение, като самата фракция е много упорита и силно. Ето. Значи движение на страни и въртеливи. Така, може да се извадят по-големите камъни, се вадят, за да не пречат. Може и предварително да се пресее. Още по-добре ще бъде. Така. Постепенно виждате как с места се изчиства. Така. Следва леко по лека с места да се разреди. Значи повече вода и да се промие. Леко почва сега и се връща назад. Така с такива движения, да се измият каналите хубаво и се връща назад. Като се наклони легена назад. Така. По този начин магнетите и тежката фракция почва да пада на дъното. И по този начин се осигурява, че няма и това е така с спрени движения. Така, хубаво да се изчистят пак тия по-големите камъни, които почват вече да личат. Ето така, виждат се вече кварцовете, които са признак, че мястото е метално златоносно. С такива движения напред, като да се спазва, легена трябва да е успоредно на водата. За да се получи поне 2 см водна риза отгоре, която създава налягане и не позволява да излизат напред. Ето вече фракцията е промита. Така, връщаме пак назад по този начин. С такова движение. Така и промиваме. Ето тук даже вече почва да се виждат златинки. Ето. Пак така настрани. Значи с Бигфут се работи, предимно движенията са настрани, като се държи хоризонтално на водата. На линията на водата. Ето сега започваме. В предния край се вижда как почват да изпадат. Ето, как изпада леката фракция. Камъчет и така нататък. Всичко ето. Не толкова близо, по-далеч. Така, почва да изпадат. Така, като изпадне и последното камъче, ето е малко опорито с ръка. Така, връщаме пак. Значи връщането става с тия движения. Може и така. Така, може и по този начин. Така, странично, като се плиска вода в каналите, фракцията се връща надолу. Ето почва вече, магнетите се вижда. Пак връщаме назад 3-4 пъти задължително. И вече, когато е промита, изчистваме леката фракция да изпадне. Ето тук се вижда, изпада и тя тръгва напред. Лесно се вижда, цвета на магнетита е черен, пясъка е светъл. Ето. Така. При това тия леки движения, които са тук, ето от лаката насам се вижда радиуса, по който се движи легена.
Не с голема амплитуда, а с малка амплитуда. Така леко. Сега тук, ако се виждате, ето вижте на първа линия, втора и трета линия са златинките. Са останали ето тук. Те се виждат вече. Така. Не приближавай това. Така. Сега спокойно, без да се притесняваме, че нещо ще изпадне, чистиме магнетите. По кой начин? Значи потапя се легена да влезе вода и пак с тия движения леко вадиме постоянно легена нагоре. Значи отдолу накланяме леко напред и вадиме нагоре под водата. Така. Ето, оп, вадиме над водата. Сега спокойно може да върнем, за да провериме. Ето, те се виждат вече така. Ето, по този начин се връщаме пак назад. Ето. Така. За да сме сигурни, с удари в тази част на легена, връщаме фракцията в единия ъгъл, дъното. Така. Тук са разтиламе на по-тънък слой магнетита и леко почваме с малко количество вода вътре. Има малко количество вода. Еко така отмиваме. Ето. Отмиваме магнетита да слезе. Ето така бавно. Търпеливо най-важното. Ето така слиза магнетита надолу. Така. Не е нужно да се чисти до край целият магнетит. Дай ми шенцето. Така. Ето го. Тъй, че може би от слънцето се такова. Ето така. Ето виждат се затлинките. С шенцето се обират. Ето. За по-лесно и сласкам ги събираме в единия край. Така. Така. Сега пак връщаме в това. После, евентуално ако нещо останало, ето тук има по-микронни частици. Сними отгоре, че пречи слънцето. Ето тук. Ето. Добираме. Ето останало. Това е. Ето.